С пълно мнозинство приеха бюджета на Две могили за тази година. Това стана на днешното заседание на Общинския съвет. Финансовата рамка е за малко над 6 милиона и 800 хиляди лева, в това число държавна субсидия близо 3 милиона и 800 хиляди и местни дейности 2 милиона и 120 хиляди лева. Според кмета Божидар Борисов, бюджета е максимално реалистичен и предлага реформа в дофинансирането на дейностите на второстепенните разпоредители със средства. Единствено от всички, само от Центъра за обществена подкрепа се им стигат държавната субсидия. Получават 125 хиляди и бюджетът ми 125 и съвместно дори остават и остатъци, които, нали, са чули ми там вече да ползваме техните остатъци, че да запълваме дупки за социалните услуги. Център за настаняване от семейен тип. Държавната субсидия е 163 хиляди. Необходими заявения от директор на ЦНСТ е 217. Тоест, още 60 хиляди, пак от общината, отиват към ЦНСТ-то, за да имаме и да казваме община Две могили, осигуряваме три социални услуги и са биеми в градите. Биеми са, но за сметка на дофинансиране и на тая услуга. И това е също години. Създадени, надути, бих казал, с всяка една социална услуга с управители. Всяка една социална услуга с финансисти, вътре сложени шофьори, параджи, защото иначе пък тия хора ще ви останат без работа. Да, да, ама те получават пари, тези пари трябва да дойдат от някъде. Те не са покрият от държавата, те пак идват от общината. И това е години. И ако се върнем години назад, тези пари деца раздавани, ще разберем защо в община Две могили има дупки, що няма осветление, що няма паркове, що караме с жигула храна, нали, на хората по селата. Председателите на комисиите към Общинския съвет се изказаха в подкрепа на бюджета. Още веднъж казвам, имаме един добър и балансиран бюджет. Становището на комисията по бюджет и финанси разгледа обстойно бюджета и становището е да бъде прият, като двама от колегите не изявиха становище по въпроса. За пръв път така по-реалистичен така бюджет, начинът, подхода на този бюджет, като вашата основна цел е именно тази, и аз така се смятам, да направите анализ на източванията, които се получават, откъде може да се източва бюджета, откъде може да се затворят тези кранчета. Бюджета на община Две могили бе приет с 17 гласа за и нито един против и въздържал се.